Той е изключително опитен и ерудиран треньор, знае как да действа в такива ситуации. Сега ще погледнем към един от младите футболисти, които така се утвърдиха под ръководството на Ясен Петров, който той разберете в следващия материал. Това, че швейцарците искат да ни вкарат, както ти каза, 5-10 гол по някакъв начин, даже може ли да ви ядосят? Не, според мен може да само да ни мотивира за да се представим добре. Всичко зависи от нас този матч. Как ще се развие матча, мисля, че сме готови за днешния матч и надявам се така да сме щастливи след него. Пак нов вариант на защитната линия. Ние рядко се случва националния отбор да играе с един същи състав в защитата и същи вратар. Това плюс или минус според теб? Ами не сможе да видим. Не знам как... От сега да говорим за дали ще се представим добре или не, няма как. Просто по време на матча и след матча мога да го коментираме този въпрос.